И така, здравейте хора, днеска ще играем Retro Brawl или по-точно бета версията на Brawl Stars. Нека да започнем. Ще снимаме видео, хора. Let's go! Този път няма да Както видяхте, страхотен геймплей, денемошка пушка не ме остави да мира да живее, но си на купа и съм две купи с шили. Искам сега да покажа. Това е нещо. Виждате ли колко джема струва? Виждате ли колко джема струва? Виждате? А пък когато тук в шопът натисна ето това примерно, грешка, артикулът, който се опитвате да купите, не може да бъде намерен. Натискам ОК, не ми изкарва и не ми... Сега ще видите, че няма да намеря нищо. Аз сега ще питам с 30 джема, да видим какво ще стане. Чуйте с 30 джема, между другото. Не, слушай. Информация за приложението. Затваряне на приложението. Ще съм малко бъм. И, както виждате, нямаме джемове. Банда. Банда. Аре вече си банда. Един играч. Ами да знам хора, че видеото може да е само една игра, защото Плиз, елате плеери. Аре, щима, дайте щима. Пойде да направим две игри това видео. 8, 9. Аре, бе. Абе, защо си да не си изтели? Ай, се изтели. Защо си да свят просто не си изтели? Let's go get him! Ще е по-добре. Като върви се така напред е шестина. Пусти. Броубокс. 13 повече реши. Що ми даде 14 такава игра? Абе, аз съм муто. Сега ако се видя на втори левел, ако ме разбират. Не. Само двама зарежат. Еми хора, това беше клипа за днес. Надявам се да ви хареса. Ще изиграем само две игри, защото тук зарежат само 3 човека. 2
4. Няма да е. Да, 3. Максимум 5 това видео. 6. 7. Добре. Нали? Да, добре, записвам. Това видео ще се получи под 10 минути. Това видео под 10 минути, бе. Аз ще питам да го направя по-дълго. Не. Ще си бъде под 10 минути. Гледам къде бие всичко това. Ако изкарам малко повече, ще мога да правя по-дълго. Да стане по-дълго. Сам съм тук. Ако не напиете, не подобрите. Чакайте малко бъде. Топ 6, please. Топ 2 поне, или топ 3. Ще се зарадвам от това доста. Не, защо ме долу? Сега ако се покаже се мъртв. Тази зона я мразя. Старки! No way! Старки! Старки не може да бъде. Старки! Не повярвахте да се чудих Старки. Ходят. Трябва си имаше 9 Старки. Айде бе, има ли някакво безплатно пауъръпче в шоколад? Искам 5 койна. Но няма откъде да взема тези койни на първи час. Нямам джамове. Добре, правим четвърта игра. Това видео ще се опитам да направя 5 игри. Разбира се, зависи колко бързо зарежат моите. Айде, 4 игри. Петима. 6. Давайте. Да, бе. Тук колкото идват, толкова се махат. 4, 4, 4, 4. 7. 3, 3, давайте. 8. 2. 1. Честита нова година, стигнахте 1 милион последователя. Или...
Сега се зареди супера. Плюс 7 купи матч край. Добре, старче. Нита, не мога да повярвам. Има панда Нита. И това е някакъв мистериозен скинче. Аре, изиграме последна игра. Толкова. Миналата игра беше най-добрата ми игра в живота на Battle West. 3 човека. Още 7 човека. Сега като го вземам YouTube, какво прави? Миналите ми видеа получиха по някъде 5-6 гледания. След това ще получи... Не казвам, човек. Между пишете долу в коментарите, ако разбира се мога да включа коментарите. Дали искате да играя на Poppy Playtime Chapter 1 3D. Чисто на година 1 билиард последователи. Let's go get him. Чакай, че аз викам, че ще още с първи удар. Беше лоша идея, не мислите? Баси просто нет.